Днес ще покажа едно постригване сайт Помпадур. Преди да почна самото постригване, измих косата, за да работя с чиста коса и ще използвам един спрей преди работа. Той ще ми помогне за по-лесно разресване на косата и по-лесно секториране. Това е Pep & Prime Tonic на American Crew. Напръскам обилно в косата и ще имам повече контрол с гребена. След това разделям косата на подкова и почвам да работя зона по зона. Целта на това постригване е да запазя бретона по-дълъг, който ще отиде настрани и назад, и в същото време ще направя тейпър в областта на слепоочието и отзад на врата. Започвам постригването с основа. Почвам отзад и правя U-shape по цялата глава. Също нещо повтарям и от другата страна и това ще ми бъде водача за цялото постригване от тук нататък. Сега съм направил зона 1 и зона номер 2. Следващата стъпка е да направя 3 и 4. Това става като разделя косата на две половини по средата на главата. Започвам от завъртока и напред до средата на челото. Свързаната част ще направя с хоризонтални сектори, а дисконекцията ще я направя с вертикални. Започвам от свързаната част и взимам водач от основата, която направих преди малко. Зона номер 3 е готова, сега остана зона номер 4, както казах, с вертикални сектори. Започвам отпред, назад и взимам водач от зона номер 3, от предходната зона, която постригах. Вършам се още един път на зона номер 3 на 45 градуса. Искам да заобля този ъгъл в зоната. Това беше последната част от работата с ножица. Сега ще добавя малко текстура с филажен бръснач и продължавам с работа с машинка и Taper Fade. Как работи филажния бръснач? Взимаме малък сектор и почваме да движим напред и назад. Без натиск, просто парзалям филажа по косата. Целта на тази техника е да добави текстура и да направи косата по-подвижна, да има живот в нея. Сега ще покажа една техника, която не съм я показал много в предишните видеа. Гребен и машинка. С него ще обера този обем, който остана след постигането на основата и ще им бъде по-лесно да направят Taper Fade.
вкарвам гребена отдолу нагоре и обирам ненужната коса. Почвам отдолу и минавам леко по леко нагоре, докато стигна до основата. Работя зона по зона и всяка следваща сравнявам с предишната, която вече съм построил. Взимам често по малко, за да имам пълен контрол върху процеса. По-добре да взема няколко пъти по-малко, отколкото един път много и после да не мога да го върна. Вече съм готов с гребена и машинката. Започваме да правим taper fade. Започвам с taper fade и първото нещо, което ще направя е да поставя първия гайдлайн, т.е. началото на фейда. Използвам тример за тази цел. Следващата стъпка – шейвър. Леко внимателно, без да натискам, просто движа нагоре и надолу. Слагам 0,5 представка на машинката и правя сектор, който след това ще изчистя, като махна приставката и отворя ножа наполовина. Нож наполовина отворен, четвърт затворен, напълно затворен, продължаваме с номер 1 затворено и правя нов сектор с същия размер или една идея малко по-голяма от предходния. Отново се връщам на 0,5 наполовина отворен и чиста долната черта, която се вижда. Затварям на четвърт, затварям напълно. До тук вървях отдолу нагоре, сега ще почна отгоре надолу, за да изчиста тази груба линия. Слагам 2 отворено и почвам да избледнявам. 2 затворено. И вече почва да се вижда как тази груба черта почва да изчезва. 1,5 отворено. Затворено. И номер 1 напълно отворен. Тук в предната част стои малко по-тъмно, затова насочвам вниманието там и оправям тази разлика в цветовете. След като направя
тейпър отзад на врата, ще ги свържа двата, ще направя хубав контур около ухото и хубав контур отпред в сикъп. Тук стъпките са същите. Очертавам първия гайдлайн. Или началото на фейда. Шейвър. 0,5 затворено. Това беше моето предложение за сайт Помпадур. Ако искате да научите повече в дълбочина и да разберете повече детайли относно постригването, оформянето на бради и всичко свързано с модерното бръснарство, може да се запишете на някои от моите курсове за начинаещи или мастер класове за напреднали. Също така, отскоро вече провеждам и индивидуални уроци едно в едно. Аз, ти и всички знания, които ще получиш. Последвайте ме в социалните мрежи, там ще намерите повече информация относно това, което казах.